На Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб северо-западен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 3 и 11 градуса, на морската вода между 6 и 7. Вълнението на морето 1-2 бала. В четвъртък ще остане предимно слънчево, ще духа слаб юго-западен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 3 и 12 градуса, на морската вода между 6 и 7. Вълнението на морето 1-2 бала.